Извинявай, колко плащаш за наем? Ами аз не плащам наем, защото това си е моето жилище. Супер нагласено видео, нали? Може ли да направим един тур? Добре, хай, заповядай. Да, така то, ако всеки втори в България те пускаш в апартамента да му го гледаш, да му го снимаш. Общо взето тук е масата, обожавам да се събирам с приятели, точно за това. И на третата минута вече станаха най-добри приятелки. И си обясняват къде е масата, къде спим, къде се къпим. Това е моето малко диванче, което е модулно и мога да размествам всяка една част. Добре, дай да видим нататък какво ще стане. Имам хладилник, печка, мивка, можеш ли да повярваш? Тук е банята ми, имам си душ кабина, туалетна. Стига бе, аз мислех, че в банята няма такива работи като душ, кабина и туалетна. Вие имате ли такива неща във вашата баня? И преминаваме към спалнята. Това е едната ми спалня, тук общо взето, нали, си прекарвам свободното време. А тук е другата спалня, която като изгоня мъжа ми, която ме изнерви, той спи тук, аз спа там. Не ви пожелавам да сте мъж на това момиче тук. Явно гони мъжа си в другата спалня. Тя даже и мацката беше шокирана от този факт. Честно казано, V-Group си свършиха уникално работата. Ето къде е работата на видеото. Да ти направи реклама на строителна компания. V-Group? Кои са V-Group? Ами строителната компания, която не екзамен. Напишете ми какво мислите в коментарите за този вид реклама, защото видеото в профила на този клиент има 250 000 гледания. Само като отворим коментарите имаме над 46 коментара, като разбира се има винаги разбирачи. Майтапа на страна, видеото има много интересен хук и грабва зрителите да останат да го гледат, има интересна развръзка и колкото и всички да казвате, че е нагласено, да, може и да е нагласено, но видеото има 250 000 гледания в TikTok и очевидно от едно на пръв поглед видео тип скетч, което е идеята да ти задържи вниманието и да те развесели по някакъв начин, оттам нататък преминава към една доста добре направена реклама за самата строителна компания. Сега не казвам, че това е едно от най-добрите видеа, които сме правили, но мога да му дам оценка 8 от 10. Айде да видим следващото видео, какво ще коментираме.